спор между членовете на Комисията за защита на потребителите, при изслушване в подкомисията за защита на потребителите, взаимни обвинения за чистка в структурата, чадър над големи търговски вериги и недостатъчно работа по проверки на фирми за бързи кредити. Чуйте още от това как протече разговорът в подкомисията и влизаме тук със следващия ми гост, а именно председателят на Комисията за защита на потребителите Стоил Алипиев. Последната една година комисията от една разпознавана от обществото и така с сравнително добър авторитет държавна институция в момента е на ръба да се срути. Колегата Алипиев ви каза за хилядите проверки, за хилядите актове и така нататък. Това искам само да ви кажа, че се прави с все по-намаляващия качествен кадрови състав в комисията. Имаше доста хора, които сами напуснаха комисията, поради факта, че към тях отношението беше изключително, как да кажа, чувстваха несигурност, чувстваха тормоз, дори ако мога и така да го кажа. Миналата година, през 22-а година, колегата така поде една кампания за събиране на общите условия на небанковите финансови институции, които са около 200 в регистъра на БНБ, за да ги прегледаме и да видим дали има вътре неравноправни клаузи. В един момент обаче аз установих, че от тези 200 подадени общи условия, ние дори и към момента сме разгледали не повече от 40-50. Аз самия съм предлагал един път да гледаме поне по 10 такива общи условия на заседание на комисията, но отговора беше, че нямаме капацитет. Независимо от това, че сме наели и външни експерти. Сега, кой ги наема, как ги наема, срещу какви възнаграждения, аз не мога да ви кажа. Очевидно, че по ваше време са напуснали 43 души. От 180. Уволнени. По взаимно съгласие няма никакво значение. Аз съм била част от административния апарат и знам какво означава репресия. Очевидно, че избирателно уволнявате директори на дирекции, нарочно не ги възстановявате и в деня на възстановяване образувате дисциплинарни производства. Вярвам на доклада на министъра на икономиката. Очевидно, че сте назначили избирателно лице на 4 дирекции. За пръв път в историята на администрацията, според мен, едно лице е назначено за директор на 4 дирекции. Не знам какви свръхкачества притежава този господин, но за мен това оставя огромни съмнения за вашите мотиви, личните ви мотиви и изгоди, може би. И така, твой ден продължава темата. Тук при мен е председателят на Комисията за защита на потребителите, Стоил Алипиев. Здравейте, господин Алипиев. Здравейте. Благодаря ви, че приехте поканата, защото се заформи своеобразен така медиен скандал. Под комисията, която заседава, на практика излезе с едни изявления, които накратко синтезирахме сега и за нашите зрители. И да започнем едно по едно да ви питаме и вие да отговорите какво се случва в комисията. Първото, което чухме, е за тормоз. Много хора, юристи, инспектори напуснаха сами, защото чувстваха тормоз, казва един от колегите ви, господин Арабаджиев. Какъв е този тормоз и защо има такова текучество в КЗП? Аз и под комисията казах, че това са доста силни думи, които който ги твърди, би следвало да ги докаже. И този, който е бил, се чувствал, че е тормозен, би следвало той да изяви тези си свои чувства, не да ползва колегата като негов говорител. Не мисля, че е имало някакъв тормоз в Комисията за защита на потребителите. От никой до мене не е стигала такава информация. Така че този, който го твърди, моля да го докаже с факти. Иначе тези думи са прекалено... Вие ще си търсите ли правата в съда? Не, това са неща, които в момента не смятам изобщо да ги коментирам. Аз специално, що се отнася до работата на колегите, още в... месец октомври съм се разграничил от тях. Подал съм официално писмо в Министерство на икономиката, където съм казал, че
липса експертен състав в тази комисия, тя не би следвало да продължава в същия си състав. Тоест имало е хора, които са назначени като експерти, имате на практика според вас професионално експерти. В самата комисия липса експертен състав. Единият колега 3 месеца не е идвал на работа, не е присъствал на заседание, другия колега в 51 пъти гласува за една нелоялна търговска практика, след което изменя своите становища, въпреки че това е в разрез с насоките за тълкуване на директивата за нелоялни търговски практики, които са указателни за административните органи в правоприлагащи... Това вече касае темата с онези барчета в една търговска верига или е друг казус? Ами, това касае именно тези барчета. Добре, спирам ви тогава, защото след малко ще стигнем до този казус, по който също имате така отправени обвинения, че вземате страна и умишлено санкционирате с толкова високи санкции. Три пъти или няколко, вие ще кажете точно с колко пъти сте така постановявали санкции на въпросната търговска верига, но преди това, какво е текучеството в КЗП, за да затворим тази тема с чувства ли се тормозени служители в КЗП доскоро? 20-25% видях някъде като число, вярно ли е това? 40 няколко човека са напуснали, както аз съм орган по назначение, са преди да кажем какво е текучеството, дайте да кажем какви са заплатите. Това са инспектори, които работят и имат компетенции по 16 закона, 32 наредби и получават заплата, която е в рамките на около 1000 лева. Дори има инспектори в по-малки населени места, които получават заплата под 1000 лева. Това е обидно ниско. Обидно ниско и крайно недостатъчно. Материалните условия са абсолютно недостатъчни. Работят с стара техника. Има техники, които дори трудно функционират, нуждаят се от постоянни ремонти. Така че, когато говорим за тези предпоставки, които в началото започна разговора, дайте да говорим и за обективните неща. Тоест, аргумента според вас на тези хора да си тръгнат от КЗП не е вашето отношение към тях, а ниското заплащане по-скоро. Ако вижте, ако някой... Разговаряли ли сте с тях? Какво ви споделят те? Това ли са ви казали, че това е мотивирано? Аз съм обикалял регионалните дирекции, съм разговарял и с инспектори, съм разговарял и с технически сътрудници, но в началото на годината, ако помните, имаше стачка за това ниско възнаграждение в Комисията за защита на потребителите. Обема работа, откакто има нов състав на комисията, увеличен. Знаете, че аз не един път съм коментирал при вас, че действията на комисията не са реактивни, т.е. ние не отговаряме на предимно само на жалби и сигнали, а се фокусираме върху силно изразени пазарни проблеми, което означава, че тези хора са, техния обем на работа се увеличил няколко пъти, заплащането им остава ниско. Тоест, за вас основният мотив да напуснат тези хора и да имат такова текучество е ниското заплащане. Има ли хора обаче, които вие лично сте уволнили? Да. Защото някъде четох сюжетната линия на уволнен някъде от друг район на страната, не става въпрос за София, който е бил уволнен, впоследствие обжавал и 5-членен състав на съда го е върнал, възстановил отново на работа. Има ли такъв казус? Има такъв казус, само че казус е малко по-детайлен. Той е възстановен на работа, както са възстановени още двама директори. Един от директорите съм го уволнил. Това е единственото лице, което съм уволнил в момента, защото обективно не мога да си изпълнява задълженията към настоящия момент. А защо го връща съда? Значи всички регионални директори и главният секретар бяха уволнени от предния председател. На комисията съм възстановил част от тях, друга част от тях съм продължил неговата воля. Аз говоря за тези, които вие сте премахнали от работа, уволнили. Един. Той върнат ли на работа след... Имаме дело в момента и искам да приключа делото, за да го коментирам. Аз съм уволнил един директор, защото има забавени преписки по закона за туризма за 2021-2029. Изобщо не започне, с което компрометира и комисията и министъра на икономиката, който има задължението да води регистрите по закона за тютюна. Какви са ви отношенията, чисто професионално, разбира се, не емоционално, с Министерството на икономиката? Защото, ето чета ви едно заглавие сега от Off News. Бухалка ли е КЗП? Министър сезира АДФИ, КПКОМПИ и прокуратурата. Министерството на икономиката и индустрията е сезирало Агенцията за държавен финансов контрол, Антикорупционната комисия и Софийската градска прокуратура след проверка в Комисията за защита на потребителите. Това е станало ясно след отговор на ведомството до конкретната медия Off News. Затова я и цитирам, защото ползвам тяхната разработка в момента за този въпрос. Цитира се един доклад. Този доклад, 2/3 от неговото съдържание, е вследствие на един донос, който преди да се пренесе в съдържанието на един доклад, обиколи абсолютно всички институции със същото съдържание. По този
по това, което е написано, са се произнесли две институции към момента, като едната институция казва, че написаното не попада в обхвата, говоря за КПКОНПИ, не попада в обхвата на закона, специалния закон, с който те работят, и са изпратили по компетентност при мен да си направя проверка дали така твърдяното, че две лица имат фактическо съжителство, е вярно, и да ги уведомя. Втората институция, която се е произнесла до настоящия момент по същото съдържание от този доклад, е инспекцията по труда, която дава предписание за трима човека да се оправят ведомостите. Вие кажете какво е възпроизвело съдържанието на този доклад. Тук влиза ли и този казус с тези барчета, протеинови барчета в една от търговските вериги и санкциите, които сте налагали на тази търговска верига? Не, затова има друг доклад, който може да го поискате от Министерство, ако те ви го дадат. За протеиновите барчета... Значи, По тази тема, само да кажа на зрителите, всъщност, че вие сте по-скоро там атакуван вече като целенасочено неправомерно действие, санкциониране на този търговски субект. Добре. Дайте да започнем март месец, когато Агенцията по храните издава забранителна заповед за тези барчета да се разпространяват, да се внасят и разпространяват в търговската мрежа. Това са документи, които са стигнали до нас следствие на делата, които водим и можем да ги покажем официално. След което април месец пристига сигнал при нас. Ние правиме лабораторни изследвания в акредитирана лаборатория, за да установим дали ще видим същите данни, такива каквито е констатирала Агенцията за безопасност на храните. И какво виждате? Там виждаме съществено разминаване между съдържанието на съставките, указани в етикета, с съставките, които са вътре. Това е съществена информация по смисъла на изобщо на директивата за прилагане на нелоялните търговски практики и самия регламент за безопасност на храните. Защото когато говорим за профилирана храна, която е насочена към тясно таргетирана група хора, спортисти или хора, които са със специален режим на хранене, заявената хранителна претенция с цифри, с словом, това, че тя има стойност, първо, еди колко си грама протеин или въглехидрати на едно протеиново барче, трябва да не се разминава дори с рамките на допустимото по самия регламент. Там имаме разминаване на стойностите в захар и в някои протеинови барчета, които са в рамките на 6-7 пъти. Вие ми кажете това нещо, ако се закупи един човек, който поради някаква причина трябва да се хани под някакъв режим, какво здравословна би било, ако е тя, какво отражение може да има. Никой обаче не казва в тези писания, че ние сме направили преди да санкционираме и вносителя, и търговските вериги, които ги разпространяват, изследвания на всички конкуренти. Тези конкуренти, които държат големия пазарен дял. И при другите конкуренти не сме открили. Да, въпросът е как аргументирате отношението си към една търговска верига и дейността ви спрямо всички останали. Много дали е равнопоставено всичко? Абсолютно е равнопоставено. И е много важно да кажа, че КЗК също са открили производство срещу този вносител за нелоялни търговски практики, но вече при отношенията между търговци. А ние санкционираме отношенията между търговец и потребител. Както на вносителя, който ги разпространява през неговата интернет страница, така и на неговите партньори, които са връзката с потребителя. Така както е указано в каквито указания сме получили за тълкуване на нелоялните търговски практики от Европейската комисия. Тези, които разпространяват протеиновите барчета с грешна информация, привличат потребителите да влизат в техните, освен неинформираното търговско решение, което взима потребителя вследствие на заблудата. Такива барчета само в тази търговска верига ли се продават? Не, продават се в първа, във втора, в трета търговска верига. Всичките ли са санкционирани по един и същи начин? Иначе казано, еднакъв ли аршина за всички търговски абсолютно вериги? Абсолютно еднакъв аршина, защото както за вносителя, така и за всяка една верига. Когато стигнахме до третата верига, обаче се промениха вижданията. И другото, което е фирмата, която ги произвежда и ги разпространява, за да стигнат те до търговската мрежа, то има и други фирми, които вероятно правят такива протеинови барчета. На тях такива проверки правени ли са? Да, това казах. Ние сме направили изследвания. Добре. Така, има нещо много важно. След като си оспорват истинността на направените изследвания, защо не отида да вземат арбитражната проба да направим пак изследване? Защото когато ние сме правили изследването, освен че сме изследвали всички конкуренти, това може ли да се случи сега на този етап? Може да се случи, да. Имаме и пломбирана арбитражна проба. Такъв е протоколът. Тя стои в нашия офис. Има и търговеца, и лабораторията, в която се взимат
Така. И в последните две минути ви моля за бързи отговори. Една част от изявленията в подкомисията са свързани с това, че от първия месец на вашето управление се наемат много външни консултанти, с които се разглеждат общите условия на 200-те небанкови финансови институции в страната. До момента са разгледани общите условия за неравноправни клаузи само на 40-50 от 200 небанкови организации. Защо се наймат външни консултантски фирми и защо разликата е толкова голяма? Нали, общия брой са 200 небанкови институции, а разгледаните общи условия са единствено на между 40 и 50 небанкови институции от 200. Първо, закона за потребителски кредит пише, че комисията е контролен орган. Когато прави проверки, тя може да привлича външни експерти. Комисията за разполага с изключително... А няма ли комисията, да? Няма ли комисията експерти? Няма. В момента в дирекцията, която трябва да изнесе докладите в комисията, няма нито един юрист, защото двамата юристи напуснаха заради ниското заплащане. Юрист. Аз съм юрист, но аз не съм длъжностно лице, което може да... Тоест, вие не може да вземете отношение по разглеждането на тези общи условия. Аз съм председател на комисията. Аз съм член на комисията и гласувам за това дали са или не са в противоречие с закона. И други юристи няма в тази комисия в момента, освен вас. Казвам ви, заплатите. Не, има други юристи. Казвам ви, че в дирекцията, която разглежда тези общи условия, няма юристи. Но са привлечени външни юристи, които правят анализите. Те ги дават на длъжностните лица и длъжностните лица ги предлагат на комисията за гласуване. Но това са огромен обем от информация. Огромен обем от информация. Mm-hmm. Това са 200 търговеца, на които трябва да ми се анализират общи условия. Тоест, казвате, без външни експерти няма шанс да се справите, така ли? Има шанс, ако имаме щатни бройки, които са така, и добре. Вие Еми нямаме, ние трябва да намерим начин, по който да се справяме. Това е трудоемък процес и това, че са разгледани до момента 20-30% от общите условия на 200 търговеца, не означава, че някой не е работил. Добре, същевременно тук говорим за липса на юристи, за да разгледате общите условия на небанковите институции като клаузи и изобщо как действат и работят те в името на потребителите. Обаче в същото време сте назначили избирателно лице на 4 дирекции, цитирам Десислава Трифонова от ГЕРБ, която е говорила в тази подкомисия, за пръв път в историята на администрацията. Според нея, едно лице, назначено за директор на 4 дирекции, е така странно, меко казано. Странно, ама дирекциите са две, не са 4. Назначил съм го за временно изпълняващ Тоест, длъжността. Тоест, Десислава Танасова няма... Десислава Трифонова, прощавайте. Станало е някакво бъркано. Не е коректна информацията, която е изнесла. Така поднесена не е коректна информацията. Не 4. Не отговаря едно лице за 4 дирекции, а за 2. Защо за две? Отговаряло е за две. Еми, защото няма директор на едната дирекция. Някой трябва да го замества. Този човек има необходимите компетенции. А защо не се назначи друг? Назначен е вече друг. Това е приключено. Тоест, в момента няма едно лице, което да управлява повече от една дирекция. Аз ви казах, че този доклад се предхожда от един донос, който е пренесен в неговото съдържание. Този донос обиколи всички институции. Аз тези неща съм ги обяснял и в компетентните институции, включително и в парламентарни комисии. За това лице. Той е изпълнявал временно длъжността в рамките на няколко месеца. Как си обяснявате този скандал, господин Липиев, който избухна по отношение на работата ви, управлението ви на комисията и с това да завършим тогава? Как да си го обяснявам? Не е приятен с скандала. Това, че... Откъде произлиза? Кой пише тези... Твърдите за донос? Кой го е направил това нещо? Откъде идва атаката? То си има подател на този донос. Така че... Може да се поинтересувате да видите кой при мен е предстоят са залечени лични данни. Не, аз ви питам, вие вашето опасение. Винаги ще има недоволни. Винаги ще има недоволни. Допускате ли, че може да е политическа атака? Не, това са много силни твърдения. Винаги ще има недоволни, обаче само дайте да дадем малко данни. Комисията в рамките на тази година е издавала наказателни постановления за 7 милиона лева. Констатирани са 312 нелоялни търговски практики, на които аз съм издал заповед за тяхната забрана. С храните сме издали 152 нелоялни търговски практики. Аз съм издал 152 заповеди и са глобени в рамките на 4 милиона и половина. Имате ли притеснения от всички тези проверки на прокуратура, АДФ и антикорупционната комисия? Не, никакви притеснения няма. Добре. Благодаря ви, господин Липиев, че бяхте тук в студиото ни и отговорихте на всичко това, което беше изнесено като информация в тази подкомисия за защита на потребителите към парламента. Изпращам ви сега на живо от студиото, защото директно отивам към кулоарите на парламента. Доскоро и светли празници. Ще проследим какъв ще бъде развоя на всички тези събития, твърдения, аргументи и контраргументи.